някакво чудовище, винаги ти е интересно. И да е близо. И па, та на кънки. Фанал съм! Ти знаеш, че си май съм фанал, бе? Фанал съм! Да! Аз е така на шика! Не, не знам! Ама, фанал съм я, фанал съм към носа! Прогути кепа! Ето го! Костурна, костурни, ба? Не, штука е! А, без дескъм го фанах! Помислиш, че фанах, бе? И е кротка. Дай ми кепа, дай, аз ще слезна. Дай ще слезна. Та е дълга. Яба, та е хубава. Я от тук, дай. Дай ми. Дай ми кепа, аз ще стъпа вътре. Снук. Яба. Дай, дай, дай. Леко, леко, кепа се отви, кепа се отви. Дръж, дръж, дръж вайцата. Ще опадне. Мале. Леко, леко. Дай назад. Епа. Майко, часа лови, дай. Епа, без искам. Та е много дебела. Аз без искам я фанах. И то много. Как се увъртява, бе? Тази е огромна! Хо! Я... Хелхроуд! О! Бе, че проблем! Марто, проготви роката! Роките, да я измерим! Еба, тя се е, знаеш как се е фанала. Дай, дай ми дългата ножица. О-о. Това не е хубаво. Ха-ха. Седем. Марто, това няма откачане, помогни на този път. Дай по-бързо. Давай, давай. Идвай, помагай, няма кой да ти удари там. Виж как се увила. Да ми помогнеш и това можеш да направиш. Ако ти я фанеш и е така заплетеш... Ще оправя! Няма да оправя, ще опитай за помощ. Да, но кой ще опитам за помощ? Мене! Да, бе! Аз ако съм сам... Добре, ама тя като си тука... Не мога, защото в момента не съм сам. Ма представи си! Не мога, защото в момента не съм сам, затова че... Да се използвам от това. Дай ми... Това не мога да се отвържи, бе. Тя как се е зави... Майко... Ай, майка ти! Яба, та много скача. И то много, Марто. Яба. Майко, тая като змей се отвила, увила, бе. Как е отворила перката?
Я звон на Марин. Бързо звон на Марин. Да я да помогне да я отправим. Тя се не е жива. Яба, знаеш как се не е жива? Се стегна от тялото, не мога да я мърдна. Я дай рулетката. Звониш ли? Все ще я проверю. Я его снимаю, да я измеря. Я обрызу. Хорош. Я майт сток. Spreek je niet Engels? Omdat mijn Nederlands is niet goed. Nou, echt was heel gek. Eigenlijk snoekbars, als je die bij hotels brengt, dan heb je een vincent erop. Toen we gedaan, te na hotel in Moden, dat het pari. Oké, succes. Dankjewel. Jouw snimmer daar is het kom. Het koud gore snimmer. Ти се отвори устата. Майко, кепа ма ще трябва да го режим. Тя е... там. Това ма е същото. А не, тая 75. Чай си, тя си. 75 и 8. Снимка направи ли? 80 даже. 80. Там го сложи. Това е силиконът тук. Мустата е до тук, аз кога си я виждам. 77. Снимай. Една снимка му трябва, аз нямам памет. Дай, дай да измерим колко чижи. Завъртя, бе. Майка ти. Шама. Тя е много дебела. Не мога да... Клещо. Да. Да снимай, снимай. Да, поздни, поздни. Така. Колко е? 3,25? 1 кг повече от другата. 1 кг повече от другата. Фани в чанта. Майко. Ние можем да пустим, бе. Как ще отвържим? Дай да звъня на мама, да събуди Марина, ако спи.